Това ден се завръща след рекламите. Отиваме към проблема при годишните технически прегледи на автомобилите. Не нови правила, а автоматизация на процеса е причината бензинови автомобили да не покриват критериите за техническа изправност. Това обяви служебният министър на транспорта Георги Гвоздейков. Вече се работи по идеята на издържалите проверката да имат повече време да отстранят проблемите. Работната група вече е сформирана и има 5 дни за да излезе с доклад. В който да са включени промените, ще трябва да бъдат спазени процедурите по обнародване, но ще се търси бързо решение. Само 15 минути след началото на прегледа става ясно, че тази кола, произведена през 2006 година, от днес не отговаря на изискванията. За съжаление, теста на този автомобил е провален, тъй като не може да покрие емисиите. Тоест, или катализатора не е ефективен, или е запушен. Сега собственикът ще има 14 дни, през които да отстрани проблема и да се върне за нов преглед. Първо трябва да се пробва с почистване на катализатора. Това е първия най-лесен вариант, който би струвал около 100 лева, както е на автомобила. Най-тежкият вариант е да се подмени катализатора. А това ще струва между 350 и 400 лева. Оказва се, че ръстът на недопуснатите и временно допуснатите автомобили след преглед има. А той идва след свързването на уредите директно към системата на Министерството на транспорта, а не както досега чрез ръчното въвеждане на данните от служителите. Хаос няма никакъв. Просто заработи системата за качество и игнорирахме човешкия фактор и манипулацията на данни да се въвежда ръчно. В двете седмици преди свързването на системата в категорията временно допуснати са регистрирани 208, а през 14 дни след дигитализацията ръстът е с 1600. Проблемите тук идват от една страна, да речем, от некачествено гориво и от друга страна от лоша поддръжка на автомобила. Отстъпка може да се направи единствено в посока на по-дълъг срок, един месец, в който да се направи ремонта. Критериите обаче остават същите. Това е директива, по която ние по никакъв начин не може да променяме стойности. А препоръките на експертите са преди прегледа да се мине през сервиз, за да може да се спести очакване след това. За новините на Нова, Иван Кънчев. Сега продължаваме темата с коментар от студиото, макар и дистанционно. Владимир Тодоров, автоексперт, Асоциация на пострадалите при пътно-транспортни происшествия. Ние на гости, здравейте! Здравейте, здравейте! Господин Тодоров, кажете ни сега, тук какъв е проблема? Едни български шофьори не са си свършили работата, както ни казаха вчера тук в студиото. Държавата ли не си свърши работата по информиране на гражданите, какво трябва да се прави? Или отново сме в ситуация, в която никой не е виновен, никой нищо не трябва да прави? Преди да дам еднозначен отговор на този въпрос, т.е. няма еднозначен отговор на този въпрос, защото проблемите, които сега излизат, те са трупани с десетилетия. Българският автопарк е най-стария в Европа. Средната възраст на автомобилите в България, някъде 70% са 18-19 годишни. Освен това, през годините българина беше свикнал, че независимо какъв автомобил кара, в какво състояние е този автомобил, той лесно може да премине през технически преглед. Неотдавна бяха годините, даже когато самия автомобил физически не беше в пункта за годишен технически преглед. Ние знаем за истории за изпратени табели, които се слагат на други автомобили, тези автомобили минават, след това се вадат стикери и се дават на въпросния неприсъстващ автомобил. Но в крайна сметка резултатът това беше, че имахме по нашите пътища едни неизправни автомобили, които много често бяха причини за тежки инциденти и, разбира се, изключително замърсяване на въздуха, а оттам и много висока смъртност от белодробни заболявания. Сега държавата си влиза в ролята и с дигитализирането на тези процеси, с директната връзка между всички пунктове и администрацията, тези, така да кажа, машинации са преустановени. И виждате ли, сега настава голяма паника, че трябва ние да имаме изправни автомобили масово. Българина въпросните катализатори той ги премахваше, защото те се запушваха
там пада мощността и по-лесно да бъдат изрязани и автомобил да кара без катализатор. Само че вече с тези нови изисквания това не е възможно. Така че няма драма в процеса, просто нещата си идват на мястото и сега тук вече възникват няколко въпроса, защото ако този срок най-вероятно ще бъде удължен, който се дава гратисния период за отстраняване, само че възникват няколко юридически казуса, тъй като автомобил без годишен технически преглед, при него не важат застраховките. И ако този автомобил направи пътно-транспортно происшествие, може да се окаже, че гражданска отговорност, каско, застрахователът няма да ги признае и тогава вече влизаме в едни сложни юридически казуси. Добре, да, обаче, вижте сега, тъй като става въпроси за автомобили, които са с по-нови години, да речем, че аз съм си купил автомобил 2017, 18, 19 година бензинов автомобил, който не отговаря на изискванията. Държавата е признала правото ми да шофирам този автомобил, като го е регистрирал. Минал е първоначалния технически преглед при слагането на номерата. Изведнъж се оказва, че не отговаря на тези изисквания. Къде? Кое е място, което шофьорите могат да проверят какви са точните изисквания към преминаването на годишен технически преглед, така че да са наясно преди да отидат там и да бъдат шокирани, че автомобилът им не отговаря на условията? Сега, вижте, това е малко фолклор, че такива нови автомобили не минават. Дадаха точни, детайлни разбивки, колко автомобила не са минали. Това е проверима информация. Под половин процент от автомобилите не са минали. Как да кажа, предварително няма как да се, освен на друг пункт, да се направи тесно или пък на някакви уреди, които не са свързани с автомобилна администрация. В един сервис може да се направи най-общ преглед, но имайте предвид, че някои от автомобилите са върнати не заради изгорели газове, а заради съвсем други проблеми. Проблеми с пирачки, проблеми с кормилна уредба. Да, затегнати са изискванията, но ние трябва да свикнем. Аз ще ви кажа, че в Германия не можете да минете на технически преглед, ако не ви работят, примерно, на задното стъкло тези подгряващите елементи. Те включително и тя ги проверяват. Просто ние казвам, в България бяхме свикнали да караме едни стари тралясници, които пушиха и в крайна сметка това не може да продължава вечно. Сега правилно ли ви разбирам, че според вас това е по-скоро буря чаша вода, която обаче засяга едно от най-милите неща на българина, автомобила му, и затова стигаме до тия скандали, включително в Народното събрание стигна този въпрос? Ами, да, мисля, че това ще отшуми, мисля, че ще се намери начин. Може би няма да ги дерегистрират служебно. Ще се даде гратисен период. Между другото, самите ГТП-та имат един друг проблем, който е свързан с това, че ако автомобилът не премине през финалния етап и не му се даде стикер, той не дължи такса. Тоест тези 80-90 лева, които се заплащат, ако прегледът е незавършен, ГТП-то не получава такса. Но това вече е проблем, който касае ГТП-та. Но мисля си, че като цяло това, както пак ще се върна към рязането на части от системите за изгорели газове, катализаторите, масово се режеха и се продаваха включително. Има пазар за тези неща. Хората сами си ги премахваха. Хората, примерно, се купува на черно, примерно, гориво от разни нерегламентирани места, от тирове, примерно. Всичко това вреди на екологията. Така че тези неща лека по лека ще преустановят и като цяло тези пушещи автомобили трябва лека по лека да изчезнат. Господин Тодоров, накрая с някои изречения, няма как да ни попитам. От вчера се заговори отново за промените в наказателния кодекс, които отнемат автомобила от шофьори, които са установени, че шофират с положителни проби на алкохол и наркотици. Информационният повод с Сендро, колко от отнетите автомобили са продадени през НАП. Въпреки това, до момента какъв е резултатът от
промените в наказателния кодекс. Имате ли информация, помагат ли, намалели ли са случаите на шофьори, потребяващи наркотици и алкохол зад вулана, или напротив, след първоначалния ефект българите продължават да шофират така? Аз очаквам след 15 август МВР да даде официална статистика за тези цифри, защото измина една година точно откакто те бяха въведени. Разбира се, има проблеми с бързината на резултатите, все още не е достатъчно бързо, бавят се няколко месеца, все още има законови проблеми с бързата продажба на тези автомобили, след като е минало съдебно дело. Но като цяло, при всички случаи, това ще ви го кажат и обикновени хора, намаляха използването на автомобили от пияни и други, защото вие сам казахте, българин има специално отношение към своя автомобил. И ако той знае, че може да го загуби заради две чаши вино, ще си помисли дали да го кара. Така че очакваме официалните данни от МВР, но аз съм убеден, че те ще покажат, че има намаляване на тези опасни тенденции. Добре, много ви благодаря. Владимир Тодоров, автоексперт, асоциация на пострадалите при пътно-транспортни произшествия. Говорихме си за проблемите при преминаването на годишен технически преглед за някои бензинови автомобили. Чухте какво смятат експертите в същото, което чухме и вчера в това студио. Въпреки че Министерството на транспорта вероятно ще даде малко гратисен период за отстраняване на проблемите при изгорелите газове, този тип регулации ще останат и ще продължат и занапред, защото такива са, правилата, към които се движи цивилизацията. Сега новини, реклама. След това се връщаме отново в студиото.